Шести разказ. Живел в един град, такач на име Сумилака. Той изработвал разнообразни красиви дрехи, пригодени за царските слуги, но въпреки това, спечелените от него пари стигали само за храна и облекло. И като видял, че другите занаячи, които течели груби дрехи и натрупали големи богатства, казал на жена си: Скъпа, погледни какви богатства са събрали тези такачи. Макар, че изработват груби тъкани. Не мога да понасям повече живота в този град и ще отида на друго място. Жената възразила: О, скъпи, не е вярно това, че ако отидеш на друго място, ще намериш пари. Нали е казано? Каквото е решено, ще се случи. Към другото не се стреми смутен. Ще се изплъзне от ръката всеки скъп дар за други предрешен. И също така, те както сянката и светлината, са неразделни всеки ден. Така Творецът и Творбата са свързани в съюз свещен. Затова остани тук и се занимавай с работата си. Той е възразил, скъпа, не си права, нито една работа не дава резултат, ако на човек липсва решителност. Нали е казано, с усърдие и труд, ние си доставяме храната че без усилие не ще познае хляб постата. И също тъй, за да постигнеш своята цел, дела са нужни, не мечти. Лъвът, щом спи, в устата сънна, газелата не ще влети. И още, да, който пак се труди честно, но няма полза от труда, не трябва да се порицава, такава му е участта. Ето защо непременно ще отида в друга страна. Като казал това, той е отишъл в град Вардхамана. След като прекарал там три години, спечелил 300 златни монети и се отправил към дома си. И ето, че на половината път, когато минала през една непроходима гора, блаженото слънце залязло. От страх той се покатерил на един здрав смокинов клон и заспал в полунощ. В просъница чул разговора на двама души с червени от гняв очи. Единият казал Хей, Картер, много пъти ти казвах, че сумилъка не трябва да има никакъв имот, освен храна и дрехи. Затова никога не трябва да го пренадаряваш. Защо му даде 300 златни монети? Другият отговорил: О, Карман, трябва непременно да надарявам усърдните хора с това, което са заслужили. А краят зависи от теб, от немимо богатството. Така че съвсем се събудил от тези думи и погледнал във вързопа с злато, но видял, че е празен. Тогава той помислил: Ови, с какъв труд припечелих богатството, а го загубих за един миг. Целият ми труд е на празен. Как ще се появи беден пред жена си и приятелите? С тези мисли той отново се върна в град Вардхамана. И само за година спечелил 500 златни монети. И по друг път отново се отправил към дома си. И когато залязло слънцето, той видял пред себе си същата смокиня. Тогава помислил: Горкоми, лови. Горкоми! Защо съм предприел тази работа гонен от съдбата? Отново дойдох при този ракшас приел вида на смокиня. И вече искал да легне да спи на нейните клони, но чул разговора между същите двама души. Единият от тях казал Картар, защо даде на сумилъка 500 златни монети? Мигър ти не знаеш, че той не трябва да има нищо, освен храна и дрехи. Другият отговорил О, Карман, трябва непременно да надарявам усърдните хора, а краят зависи от теб. Защо ме опрекваш? Сумилъка започнал да рови в своя вързоп, но видял, че е празен. Тогава обхванат от голямо отвращение към света, помислил, уви, защо да живея, щом като загубих богатството си, по-добре да се обесе на тази смокиня и да се простя с живота. Изплел въже от трева. След това Надяно, примката на врата си, качил се на клона и като превързал за него въжето, се готвил да се хвърде надолу, когато изведнъж се показал някакъв човек и казал «Хей, сумилъка, не постъпвай прибързано!» Та нали аз отнех богатството ти и няма да позволя освен храна и дрехи да имаш и една ракушка. Върви си вкъщи. Все пак, не на празно ме видя. Поискай от мен желания подарък сумилъка. Щом като е така, подари ми голямо богатство. Човекът възразил. Скъпи, какво ще правиш с парите, след като не можеш да ги харчиш за наслаждения и подаяния? Нали за теб няма друго наслаждение, освен насладата от храната и дрехите? Сумилъка казал. Дори да не ми е дадено да изпитвам наслаждение, все пак искам да имам пари, нали е казано? Да е последният човек, да е от род най-унижен, що ме богат ще бъде той навред, възнасен и почтен. А също така, макар и да висят, не знам дали ще паднат или не, 15 години сляп ги чакам нощем и дене. Човекът попитал как, с умилъка, разказал. Седми разказ. Живял в един град, бикът Праламбафришана – изтощен от недостиг на храна, той напуснал своето стадо и започнал да броди из гората, ровейки с рогата си покрай брега на реката. И на воля се хранил с крайчетата на тревата, подобни на смаракт. В тази гора живеел чакалът Пралопхика. Веднъж чакалът безгрижно седял на брега на реката с жена си. В това време проламбавришана се спуснал за вода. И като видяла между задните му крака двете висящи маде, чакалката казала на мъжа си: Господарю, погледни как висят на този бик две буци месо. След миг или след няколко часа те ще паднат. Знаейки това, трябва да тръгнеш по петите му. Чакалът казал: Скъпа, не е известно дали ще паднат някога или не. Защо ме натоварваш с излишен труд? Ако седим тук, ще можем да се храним с мишките, които идват за вода. Нали от тук минава пътят им? Ако тръгна след бика, някой друг ще дойде тук и ще вземе мястото ни. Ето защо не трябва да постъпваме така, нали е казано? Който истинското дело за измислено остави, полза няма да получи след минутите дребнави. Чакалката възразила. Ех, че страхливец! Достигна малкото и вече се успокои. Това е неправилно. Човек винаги трябва да проявява усърдие, нали е казано? Усилие, където има, където няма празнота, умът, където значи смелост, ще се постигне там целта. Също така, труди се, даже ако мислиш какво е писано, не знам. Нали без труд не ще получиш ни капка масло от сусам? И ако ти се съмняваш дали ще паднат или не, също е неправилно, нали е казано? Срешимост, който е дарен, той е достоен за прослава. Чатака, птичка мъничка, вода от индра получава. Освен това, омръзна ми да ям мишки. А тези буци месо изглежда все пак скоро ще паднат. Затова в никакъв случай не трябва да се постъпва иначе. И като чул това, чакалът оставил мястото, където ловял мишки и тръгнал след праламба в ришана. Нали добре се казва? На себе си сме господарени до този час, до който не дочуем женски глас. А също така, на женски думи, който вярва, за него всичко е под страх, достъпното е недостъпно, а пък доброто страшен грях. И така, следвайки заедно с жена си бика по петите, той прекарал много време. А те все не падали. И когато започнала 15-та година, чакалът отчаян казал на жена си, Макар и да висят, не знам дали ще паднат или не. 15 години сляп ги чакам нощем и дене. Изглежда, че и в бъдеще няма да паднат да отидем там на пътя, където има мишки. Ето защо аз казвам, макар и да висят, не знам. Кой богаташ не предизвиква завист? Така, дай ми голямо богатство. Човекът казал, щоме като е тъй, иди обратно в Вартхамана. Там живеят двама синове на търговци. Драна Гупта и Бруктатхана. Узнай как прекарват времето си и избери като кого искаш да живееш. Щом казал това, той се скри от погледа му. А сумилака с, с изпълнено от изумление сърце, отново тръгнал към Вардхамана. И при вечер уморен попитал къде е домът на Драна Гупта, намерил го трудно и влязал. Без да обръща внимание на караниците, на жените, децата и останалото домочадие, той е влязъл в двора и седнал там. Когато дошло време за вечеря, той е получил храна поднесена без любов и там заспал. И ето, че през нощта чул как се съветват същите двама човека от гората. Единият от тях казал, Хей, Картер, защо вкара тхана губта в излишни разходи? Нали на храни... Сумилака, неправилно постъпи. Вторият отговорил, О, Карман, това не е моя вина. Трябва непременно да надарявам и принуждавам към разходи. А краят зависи от теб. И когато Сумилака станал, видял, че Дхана Гупта се измъчва от болки в стомаха и бил пенуден цял ден да пости. Тогава, като излязал от този дом, Сумилака пристигнал в дома на Пхукта Дхана – Последният станал от мястото си и му казал голяма почет. Нахранил го, дарил го с дрехи и проявил и други признаци на внимание. След това такачът заспал в най-удобна постеля. И през нощта чул как същите двама души се съветват един с друг. Единият казал, «Хей, Картер, днес този Пхуктатхана Татхана изразходва доста много като го стои сумилъка. Как ще върне дълга си?» Нали, той взе всичко от лихваря. Другият възразил, о, Карман, тази постъпка е моя работа, а краят зависи от теб. На сутринта се явил един от царските слуги с пари, знак на царска милост и ги предал на Хана. Като видял това, Сумилъка помислил. Макар и лишен от богатство, Бхуптатхана все пак е по-добър от алчния Тхана Гупта. Нека блаженият Витхатър направи така, че да раздавам богатство и да му се наслаждавам, а не да го крия. И след тези думи Витхатър изпълнил желанието му. Ето защо аз казвам пари спечелени за миг. Знай това, скъпа хирания, и не се огорчавай заради богатството. Нали е казано – достойните сърца са нежни в радост, като на лотоса цвета, и твърди се като скалата, щом в миг ги сполети беда, а също така. Съдбата, щом желае да ни даде пари, за миг ще ни намери в постелята дори. Но ако тя обратно е предрешила тук, трудът ни ще пропадне на празно в прах и пух. И още. И за какво ли да се мислим, с да свиваме крило, съдбата всичко е написала на нашето чело. А също така, дори от края на света, от глабините на морето, съдбата с радост в сърцето ще върне твоята мечта. Нещастието често се задава, нечакано, но тежко и без жал, и с радостта е тъй, защо тогава си пълен с грижи и печал. И още... Паунат, пъстър, гъската е бяла, а папагалът е зелен. Съдбата тъй цвета си е раздала в ръцете й е утрешният ден. И добре се казва, затворили змията в кош и смисъл лоша. Тя се повтаряла, дойде смъртта. Но в миг едно мишле пробило коша и влезнало направо в нейната уста. И своя глад наситила с походка сластна, тя се е измъкнала през дупката навън. Така съдбата над живота ни е властна, спокойно ни пълзим след нея като в сън. Като помислиш за това, не трябва да забравяш и по-голямото благо. Казано е. Всеки ден, всеки ден радост да има, да не бъде плътта неотолима. Всеки ден, всеки миг ни отнася съдбата, сълзи лей, блъскай е звик, ще потънеш в земята. Ето защо най-висшето благо е удовлетворението. Как може алчният човек в този шемет на света да разбере за миг покоя на непозналите страста? И още, сдържаността е дълг най виш не знам по-сладко от покоя. Какво с другарство ще сравниш и на една сълза с зноя? Но за какво са много думи? Моят дом е тук, спокойно и без тревоги прекарвай времето си с мен. И като чул думите на Мантахарака, съгласувани с ученията на много други, Лакопатанака, сияещ от радост, казал Скъпа Мантахарака, ти имаш прекрасни достоинства и на теб може да се разчита. Голяма радост изпълни сърцето ми, защото ти приятелски прие хирания. Нали е казано? Само този радостта усеща и в живота е неуязвим, който весел, светли хора среща, люби и самият е любим. И още. И царете се като бедняци, безполезно чезнат от света, ако устремени към печалба, с дружбата не украсят властта. Сега Хирания е спасена от морето на бедствията, благодарение на твоите полезни наставления. Така трябва и да бъде. Човек достоен, само на достоен, помага във внезапната беда. И само слонът ще изтегли слона, затънал тежко в кълта. И освен това, тогава сме достойни за възхита, тогава ще изпълним своя дълг, когато бедният, помолил за защита, от нас не се отвърне като вълк. И докато разговаряли така, една трепереща от страх газела на име Четранга, бягаща от стрелите на ловеца и измъчвана от жажда, се приближила до това място. Штом я видял, лъхопатанъка хвъркнал на дървото. Хирания се вмъкнала в тръстиката, а мандхарака се скрила във водата. През това време, че Транга от страх за живота си спрява недалеко от брега. Тогава Лахопатанака литнал нагоре, огледал местността наоколо, спуснал се отново на дървото и повикал «Излез, излез, скъпа Мандхарака! Не те заплашва никаква опасност! Аз огледах! Хубаво! Цялата гора! Тук има само една газела, която е дошла до езерото на водопой». И те отново се събрали тримата. Гостоприемната Манхарака казала на газелата: Скъпа, отоли жаждата си и се изкъпи. Тук водата е чудесна и про прохладна. Като размислила над тези думи, Чатранга си казала: От тяхна страна не ме заплашва ни най-малка опасност. Нали костенурката? е силна само във водата. Мишката и гарванът се хранят смърша. Затова ще се приближа. Тя се приближила до тях. А Манхарака приветствала с уважение Четранга и я попитала. Добре ли се чувстваш? Разкажи ни как попадна в тази гъста гора. Газелата разказала. Омръзна ми да скитам против волята си. Отсякъде ме притискаха издачи, кучета и ловци. И ето, че е наплашена с голяма бързина, ги оставих след себе си и дойдох тук за вода. Затова искам да се спретиля с вас. Манхарака казала, ние не сме големи. Ти не бива да дружиш с нас. Нали трябва да се дружи само с онзи, който може да помогне? Но Четранга отговорила. И по-добре с мъдреците, сред преизподня или срам, отколкото да съм с глупците, в двореца на Суренда сам. Защо се унижаваш, като казваш, че не си голяма? Впрочем, такива думи могат да се чуят само от достойните. Затова сега аз трябва да се сприятеля с вас. Нали казват? Не само силните край нас и славите приятели са ценни. Пленените в гората слонове от мишките били спасени. Манхарака попитала. Как? Четранга разказала. Осми разказ. Имало на земята едно място, където и хората, и домовете, и храмовете били унищожени. Там живеели мишки, които заедно с синовете, дъщерите, внуците от синовете и дъщерите и други потомци се заселили в развалините. Там прекарвали времето си в празници, сватби, ядене, пиене и други удоволствия и били напълно щастливи. През това време господарят на слоновите, заобиколен от хиляди поданици, се отправил със старото си на водопой към езерото, което от по-рано бил забелязал. Движайки се между домовете на мишките и виждайки ги на пътя, този владетел на слоновете им сплесква лицата, очите, главите и вратовете. Тогава останалите живи мишки започнали да размислят. Тези лоши слонове ни убиват по пътя. Ако дойдат тук още веднъж, вече няма да има кой да продължава нашия род, нали? Змията с дъх ще те убие, с докосване пък някой слон. В смеха на царя смърт се крие и в злодейския поклон. Ето защо сега трябва да помислим как да се спасим. И като измислили накрая, няколко мишки се отправили към езерото, поклонили се на господаря на слоновете с уважение и отправили му обата си, божествени. Недалеч от тук се намира нашето жилище, което се предава в рода ни от поколение на поколение. Там благополучно ни се раждаха деца и внуци и за това достигнахме разцвет. Ето че сега, когато вие дойдохте тук за вода, хиляди от нас загинаха. Ако още веднъж минете по този път, няма да остане нито един, който да продължи рода ни. Затова, ако имате милост, вървете по друг път. Дори подобни на нас същества могат някога да ви бъдат полезни. И господарят на стадото помислил. Нека бъде така, както казват тези мишки, а не иначе. И се съгласил с тях. След време някакъв цар заповядал на ловците си да уловят слонове. Тогава, като заприщили водата, те уловили господаря на стадото заедно с всички слонове. В продължение на три дни ги измъквали оттам със здрави въжета и с помощта на други приспособления, а щом ги извадили, ги завързали за дърветата със здрави стебла. Когато ловците си отишли, господарят на старото се замислил. Как и с чия помощ бих могъл да се освободя? И изведнъж решил, няма кой да ни спаси, освен нашите познати мишки и господарят е заповяда на своята прислужница, Слуница, която се спасила от плен и знаела къде живеят мишките, да им разкаже за случилото се нещастие, за това как той попаднал в плен. Щом научили тази вест, мишките се събрали с хиляди и тръгнали към стадото на слоновете, за да им помогнат. Като видели господаря и стадото му завързани, те пригризали примките, покатерили се по стеблата на дърветата, пригризали въжетата, с които слоновете били превързани за стеблата и освободили всички. Ето защо аз казвам. Не само силните край нас. След този разказ Манхарака казала Скъпа, така да бъде, не се страхувай, това е твой дом. Затова живей тук със спокойно сърце, както желаеш така прекарвали времето си в взаимна любов. Кой, където искал, отивал да търси храна, по пладне се събирали край голямото езеро в сенките на гъстите дървета и разговаряли за законите, за житейските мъдрости и различните науки. На това подхожда. Мъдрецът своята почивка превръща в стихове и ум, а глупавият се отдава на страст, на сън и празен шум. А също така. От сладостни слова, когато побягат тръпки по плата, тогава е блажен мадреца, дори не изживял страста. Но веднъж, четранга не пристигнала в оговореното време. Това ги разтревожило, обезпокоени от неблагоприятното презнаменование и предполагайки, че с нея се е случило нещастие, те не знаели какво да правят. Тогава Манхарака и Хирания казали на Лахопатанака. Скъпи, ние се движим бавно и няма да можем да намерим любимата си приятелка. Потърси я и разбери дали не е изял лъв, дали не е опърлил горски пожар, дали не е уловил ловец. Затова Непременно тръгни, разбери какво се е случило с Четранга и се върни по-скоро. Лакхопатанака полетял напред и скоро видял наблизо до един малък вир Четранга. Тя била попаднала в здрав капан, превързан за кол от Кхадира. Тогава той смък, казал, скъпа, как се случи с теб това нещастие? Четранга възкликнала. Приятелю, сега не е време за бавене. Чуй моите думи. Както казват, ако случайно срещнеш близък, приятел някъде в света, то и за двама ви бедата ще се стопи пред радостта. Затова прости ми, ако разговаряйки с теб, ми се е случило да се разсърдя на приятеля и да каже нещо обидно. Придай от мен на Хирания и Мандхарака. Нарочно или без да искам, щом аз съм ви обидила, да ми простите, вие сте длъжни с препълнени от жар сърца. Щом чул това, Лъхопатанък казал: Скъпа, не трябва да се страхуваш след като имаш такива приятели като нас. Аз ще взема със себе си Хирания и бързо ще се върнем, за да разкъсаме твоите примки. След това звълнение долетял при Манхарака и Херания. Разказал по какъв начин е попаднала в плен четранга и като взел внимателно с клюна си мишката, се е върнал при газелата. А Хирания, като я видяла в такова печално състояние, казала стъга. Скъпа, так ти имаш толкова страхливо сърце и зорки очи. Как може да ти се случи това нещастие? Как попадна в плен? Четранга отговорила. Приятелко, защо е този въпрос? Нали съдбата е всемогъща, казано е. И мъдрецът пред съдбата, океан с беди, не застава с непозната мисъл отпреди. Та нали е като дим, и с непосилна мощ, и с ръце неотразими, удря ден и нощ. За това, уважаема, на теб са ти известни прищевките на съдбата. Пригризи по-бързо примката, докато не е дошел жестокият ловец. Хирания казва, не се страхувай, докато съм до теб. При това, сърцето ми е изпълнено с дълбока печал. Прогония, като ми разкажеш за всичко, което се е случило с теб. Четранга отговорила, ако непременно искаш да знаеш, чуй как аз още по-рано изпитах мъката от пленничеството, а сега отново попаднах в мрежите по волята на съдбата. Хирания попитала, кога за първи път изпита мъката от пленничеството? Аз искам да чуя подробно за това. Четранга разказала. Девети разказ. По-рано, когато бях на 6 месеца като дете, Лудувах около стадото и се развличах, като ту отивах надалече напред, ту дочаквах спътниците си, а ние можем да бягаме по два начина висок и прав. Аз знаех правия, а високия не знаех. И веднъж, като се разхождах, не видях наблизо старото газели. Много обезпокоена помислих, къде са отишли, и като се огледах ги видях напред. Всички с висок бяг бяха прескочили мрежата, стояха зад нея и ме гледаха. И ето, че, не знаеки правилата на високия бяг, попаднах в ловджийската мрежа, а когато се опитах да се приближа до своето стадо, я издърпах, паднах надолу с главата и се омотах мрежата, поставена от ловеца. А стадото газели си отиде отчаяно, че не можа да ме спаси. Когато дойде ловецът, той ме съжали и помисли. Това дете е годно само за забава и не ме уби. Грижливо ме отведе в дома си и ме даде на царския син, за да играе и се развлича с мен. Царския син много се зарадва. Възнагради ловеца и започна да ме радва с разтриване, къпане, храна. Приятни аромати, мазилки, ласки, вкусни, приятни за сърцето огощения. Но изпълнените с любопитство жени от харема и децата постоянно ме предаваха от ръка на ръка и аз много се измъчвах, тъй като ме хващаха за шията, очите, за предните и задните крака и ушите. И веднъж, по време на дъжд, както лежах под леглото на царския син, чух гръм и видях отблясък от мълния. Сърцето ми затъгува, спомних си за моето стадо и произнесох. Препуска стадо антилопи и вятъра ги гони пак. Сама кога ли ще успея да ги настигна аз и как? Царският син помисли: Кой каза това? Избиещо от страх сърце се огледа наоколо и ме видя. Тогава реши: Това го каза не човека газела. Тук има някакво привидение. Тъй или иначе загинал съм и като че в него се засели демонът на болестта. Препъвайки се, Струт излезе от дома, щом си въобрази, че го е завладял зъл дух. Царският син повика срещу голямо възнаграждение вълшебници и магиосници и обяви на този, който прогони от мен болестта, ще окажа голяма почет. И ето, че хората, без да мислят много, започнаха да ме бият с пръчки, тухли и тояги. Само един добър човек каза защо да убиваме това животно? И ме спаси, защото ми било съдено да остана жива. И като разбра, от какво съм се развълнувала, каза на царския син. Скъпи, оплашена по време на дъжда, тя смъка си е спомнила за своето стадо и е казала. Препуска стадо антилопи и вятъра ги гони пак. Сама кога ли ще успея да ги настигна аз и как? Защо без причина е започнало да те тресе? Царският син след тези успокоителни думи се излекува от трескалото възбуждение и когато всичко мина, каза на своите хора Измийте по-добре главата на тази газела и я поснете в родната й гора. И те така и направих. Случи се така, че веднъж претърпява плен. Аз отново попаднах в него по воля на съдбата. През това време Манхарака, водена от искрена любов към приятелката си, дошла тук последите, тъпчейки по пътя си тръстики, храсти и куши. Тогава Хирания казала на Манхарака. Скъпа, не направи добре, че дойде, като изостави жилището си. Нали няма да можеш да се защитиш от ловеца, а ние за него сме недостъпни. Когато прегриза мрежата и ловецът се приближи, четранга ще избяга и ще се скрие от погледа му, лъхопатанъка ще литне на дървото, а аз съм толкова малка, че лесно ще мога да се провра през някоя дубка в пещерата. Какво ще правиш ти, ако попаднеш пред очите му? Но манхарака възразила: Не ми говори така. Нали? Не може никой да преглътне сам щетата. Най-сърдечната разлука, без благия приятелски болсам да приглуши внезапната му мъка, а също така, и тези дни, с приятели, които прекарваме под радостния свод, са като празник ненаситен в пустинята на нашия живот. Щом искаш пак да си щастлив, на някой близък разкажи скръпта си на своя цар към теб, благочестив, на верния приятел, на жена си. През това време дошъл ловецът с лък в ръката. Тогава Хирания пред очите му прегризала мрежата и, както казала, по-рано, се промъкнала в пещерата. Ланхопатанака се вдигнал във въздух и отлетял, а Четранга бързо избягала. Изуменият ловец видял, че мрежата за газели е разкъсана и казал: Газелите никога не прегризват мрежите. Несъмнено тази газела е пригризала мрежата по волята на съдбата. Щом видял костенурката в неподходящо за нея място, той помислил, както това е характерно за хората, ако газелата си е отишла по волята на съдбата, пригризвайки мрежата. Затова пък намерих тази костенурка. Нали е казано? Небето цяло прелети, от край до край познай земята, пак няма да получиш ти несъденото от съдбата. Като поразмислил така, отрязал с ножа стръкове от свещената круша, направил здраво въже, завързал костенурката за лапите и след като прикачил въжето на края на лъка, се отправил на там, откъдето дошел. При тази гледка Хирания стега казала «Нещастие, уви, нещастие!» Не изживяла първата незгода, не стигнала до края и незрим. И ето, че и втора ме споходи, скръпта е дълга, щом си уязвим. Раненият е сринат от умора, а гладният се вие като дим. Бедата е начало на раздора, скръпта е дълга, щом си уязвим. И прав е пътя до когато не свием някъде в страни. Но щом се отклоним тогава Ни чакат много кривини А също така Приятели случайни много А истински другар Уви Само щастливият и жреби С такъв ще те ощастливи На син, на брат и на жена си Или на майка си дори Човек не казва Той което на свой другар Ще довери Приятелството не пресъхва сред радостите и в беда, не се огъва, само може да го прекъсне в миг смъртта. Защо съдбата непрекъснато ме преследва? Отначало загубих богатството и близките започнаха да ме презират за бедността. Огорчена от това напуснах родното си място, а сега съдбата ме разделя с приятелката. Нали е казано, не за това съм тъжен аз, че вече съм безкрайно беден, съдбата ще се върне пак и нищо, че съм днес последен. Но миг изпаднал в нищета, познах бедата по-голяма, че обедне ли човек, приятели край него няма. И освен това, постъпките ни са една верига и виждам утре аз с добро и зло. В друго съществуване достигнали, отново как ни махат с крило. И нали добре е казано? Опасност всеки го преследва, след щастието е скръпта, съгласието мре в раздора. Какво е вечно на света? О, нещастие! Раздялата с приятелката съвсем ме погубва, даже от роднините ми сега няма полза. Справедливо е казано, и вярата и любовта са най-голямата защита. Два слога в дружбата са скрити, подобно бисери в пръста и още. На всяка искренност през дните, на вярата, добрия пай, на разприте на мъдреците, смъртта на всичко слага край. А също така, ако няма старост и разлъка, ако няма раждане вез ден, ако няма смърт и страх и мъка, кой от смъртните ще е блажен? И докато Хирания е изпълнена с мъка, говорила така, че Транга и Лакхопатанака с тъжни викове дошли при нея и се събрали заедно. Тогава Хирания им казва Докато Манхарака не се е скрила от очите ни, все още има начин да я спасим. Ти, Читранга, мини пред ловеца така, че да не те забележи. Когато стигнеш място близо до вода, падни и се престори на мъртва. А ти, лък разтвори нозе между рогата на четранга и се престори, че кълвеш очите й. Тогава този долен ловец, обхванат от алчност, непременно ще помисли това е мъртва газела и за да я вземе ще побегне натам, като хвърли костенурката на земята. Щом се отдалечи, аз мигновенно ще освободя манхарака от въжето и тя ще се скрие в близката вода а аз ще се промъкна в тръстиката. Когато този долен ловец се приближи отново, всички ще се постараем да избягаме. Така е постъпили. Щом видял на брега мъртвата, наглед, газела, която калвял гарван, зарадвания ловец хвърлил костенурката на земята и побягнал към газелата с вдигната тояга. През това време, че Транга разбрала по шума на стъпките, че ловецът е близо и се скрила в гъстата гора, а лъкопатана калитнала и кацнала на дървото. Хирания пригризала въжето, с което била привързана костенурката, а манхарака се пъхнала във водата, а хирания се скрила в тръстиката. Тогава ловецът решил, че се е излъгал и като помислил какво е това, загубил надежда и тръгнал към онова място, където бил оставил костенурката. И там намерил само част от въжето, дълго колкото палец и пригризано на сто части. Щом видял, че костенурката като вълшебник е изчезнала от погледа му, започнал да се съмнява в себе си и развълнувано, глеждайки се настрани, тръгнал колкото може по-бързо за дома си. А четиримата останали невредими и отново се събрали заедно и като се почувствали повторно родени, заживели щастливо във взаимна любов. Ето защо. Похвален е съюза верен, между животните в гората, за хората, какво ще кажем, щом имат ум в главата? Тук завършва втората книга, наречена Печелене на приятели, първия стих на която гласи: Когато всички беззащитни с разум покорят света, те като гарвана ще стигнат с приятелите си целта.